ден келеш коста. Защото не е готино така, цак, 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 ама ти не можеш. Ой, дори не дънки. Дай, Ицо. Сега ще ходим. Много специален поздрав. Само барабанките. От Даниела за най-красивата булка. И за брат си Гошо най-красивия. И за всички ботевградчани. Ботевградчани. Почти с един лек ключек. Лек, същото, ма леко, спокойно малко. И после соло. Яша Ботевград! Засили се малко. И така, по нейна рецепта, след като Ицо се засили, соло барабани, соло.